Какво е там, бе, човек? Да. Гледай как е слекло, момче. Брутално. Мама ми... Гледай какво става, бе, човек. Земята се е свлекла и затворила в патълна от старческия дом. Добър ден. Всичко се е свлекло, а? Майката заеби. Ето, общината не предприема мерки. Погледнете, всичко се е сринало от пътя, дървото е насред пътя, бе. Расте. Вкоренява се, пресадено е. Погледнете, стари хора, откъде минават, за да преминат опасността от смъртта. Ако всички измрат, ето и бодливата цел. Некой, че падне, че умре, че се заколя на нея. Ето пак, ако от първия път не стане втори път. Погледнете, дами и господа, той е мазал, бе, аз не можах да мина. Старческия дом, лавина от земя го е затрипала. Погледнете, красота, красота, от всякъде. Мазало. И на тук все едно нищо не става.